Забавно е при нас, скъпи зрители, така весело. Че не мърдайте от екраните. Много хубави срещи предстоят. Сега обаче ще ви разкажем за нещо сериозно и много хубаво. С Деси Жаблянова ще се видим само след секунда, а тя пък ще се види с Искра Донова и Дивна. Заедно ще си поговорят за една много хубава кампания. Знаете, че клипчетата, които най-обичаме да пускаме, умиляваме се, усмихваме се, са тези с животни. Разбира се, и най-много ни натъжават, когато видим някакво подобни несправедливо отношение към животни, малтретиране на животни, незачитане на достоинството на животните. Една кампания за хуманно отглеждане на животни е стартирала. Зад нея застават над 50 000 българи и Искра Донова и Дивна. Сега ще ги видим с Деси. Деси! Имаме ли връзка? Здравей, Деси! Здравей, мила! Здравей, Гала! Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще засегнем една много вълнуваща тема за някой от вас, а тя би трябвало да бъде за всички. Ще говорим за една петиция, за да разберете малко повече за какво точно става въпрос. Сега при мен са Стефан Димитров, Искра Донова, Дивна, които ще ни кажат защо подкрепят и се включват в тази петиция. Да започнем с първият въпрос. Каква е целта? Целта на петицията е да се забранят клетките за телета в България. Това са едни изключително жестоки съоръжения, при които в повечето крупни индустриални млекопроизводители у нас телето от самото си раждане се затваря в една клетка, която е съвсем малко по-голяма от самото теле. Изискването е то да е способно да се завърти, да се обърне. В клетката може да си представите за какъв размер става дума. Там то прекарва първите месеци от живота си. Няма никаква, почти никакъв контакт с другите телета, с майката си, не може да тича, да подскача, да играе, да социализира с останалите, а става дума за новородено теле. То е изключително игриво, социално животно, като малки кучета са. Но вместо това са затворени в тези малки клетки, което е абсолютно противоприродно и трябва да бъде забранено в България. А петицията, това е именно целта, тя се намира на сайта безклетки.bg. И има интерес, така да кажем. Към този момент хората даже много проявяват интерес към това, което правите. Към момента над 50 000 души са се подписали от България на тази петиция. Много силен интерес, особено последните няколко седмици. Страшно много хора се включиха, което за мен поне за пореден път доказва, че българското общество все повече се интересува от теми за защита на животните. Защо се включихте вие, направихте това толкова вълнуващо, толкова дори на моменти тъжно видео? Ами, както чухте какво се случва с телетата, аз с малките теленца, аз не мисля, че някой има полза от това да растат тези животни по такъв начин. Ако хората са осведомени за това какво се случва с тях, съм сигурна, че ще бъдат много по-активни, то да се забрани, независимо с каква цел се отглеждат тези животни. Дали за мляко, дали за месо или просто така. Не знам защо някой отглежда ли просто така животни и такива, но все тая. Никой няма полза, освен производителите. А много малко е необходимо да се направи, за да може да влезем вече в някакви нормални такива стандарти европейски за отглеждането им. Теб какво те привлече в тази кампания? Аз също не смятам, че има човек, който, ако гледа вкъщи кравичка или теленце, би постъпил по този начин. Много от нашите баби, дядовци са имали кравички, са имали козички, са имали овце. Никой обаче не е гледал по такъв жесток начин своето животно, независимо дали за месо или за мляко. Аз не ям месо, точно поради тази причина, но идеята на тази петиция не е за да накараме хората да спрат да ядат месо или пък да не ядат млечни продукти. По-скоро, нека да бъдем малко по-човечни в начина, по който отглеждаме тези животни, защото те не са вещи. Те са животни, те имат много дълбоки чувства. Всъщност, телетата, между другото, и кравите са едни от най-социалните животни. Изключително много се привързват към своите и страдат дълбоко, когато ги отделят едно от друго. И аз не смятам, че това е начинът ние да вървим по своята еволюция напред. Ако мога само нещо да добавя, за да не решат, че става въпрос за някаква група вегани и вегетарианци, аз съм месоядна.
И не искам такъв продукт да имам на масата, независимо дали е мляко или месо. Не искам то да бъде измъчвано преди това. Така че нека да не мисля, че става въпрос за някаква секта от вегетарианци, да, която просто иска нещо. Когато пазаруваш, макар и да те погледнат може би налудничаво, питаш ли за какъв е произхода на даден продукт? Да, да, да. Абсолютно съм категорична, особено сега, като имам и дете. Винаги съм се интересувала за това откъде. Не си купувам от големи вериги месо, купувам от малки производители, яйцата купувам от малки производители. Да, може да са по-скъпи, но искам продукта наистина да е хубав. Другото, което консумираме, което е претъпкано с гадости и е живяло по такъв начин, изобщо не искам да доближава дома ми. Много хора ще кажат, има толкова много проблеми, до това ли опряхме? Това според мен е израз на цялата ситуация, в която се намира обществото. Ако ние към едни живи същества не знаем как да се отнасяме човечно, как бихме могли да го правим за други хора, в други отношения, свързани с нашето развитие, в друго отношение, свързано с дори на държавно ниво, ако щеш. Според мен това е отношението, което ние показваме в основата на всичко. Нали е толкова важна връзката на тези малки теленца с тяхната майка? Вие точно заковахте младата майка в момента с този въпрос. Изключително важно е. Аз преди избягвах да гледам такива видеа с това какво се случва, защото наистина е изключително тежко. Това наистина са едни прекрасни животни. Не искам да звучи мелодраматично, но да, хубаво е да си изгледа поне едно видео на тази тема, за да видят наистина хората, че това не е пържолата. Преди това е било същество и тези мъки са отвратителни, наистина. И съм сигурна, че хората, които са месоядни, хората, които казват, няма какво се занимаваме, има толкова много проблеми. Ако видят, няма да искат след това да го ядат това нещо. Или поне ще се замислят. На нас това ни е целта. Наистина, повече хора да влязат на невидими.bg, да подпишат тази петиция, наистина и да се спре. Лесно е да се спре, малко трябва и наистина малко трябва да помогнем за това нещо да се случи. Вярвате ли, че може да има такъв контрол и наистина да се случи? Абсолютно е възможно да се случи. Някой ще каже да, в България сме, но просто мащаба на подкрепата, която тази кампания среща и това искане за забрана на клетките за телета среща в България, наистина е голям и според мен зависи именно от тези, които в момента ни гледат, дали ще има успех кампанията. Затова отново призовавам да се подпишат на безклетки.bg, където е петицията. Абсолютно е възможно, не само е възможно, ми трябва да се случи. Уважаеми зрители, ето този призив е и към вас. Помислете по темата, информирайте се и преценете. Гала, колеги, това е от нас. Благодаря, Деси. Ужасяващо е това. На мен, като видях тези клетки, аз не съм си представила наистина, че така стават нещата. Кокошките така ги родят. Да, и за кокошките. Има доста видеа в интернет, конкретно с крави. Аз даже съм малко запален. А в добрия смисъл, този хора си ги отглеждат като домашни любимци. И кравите са, и теленцата, разбира се, изключително общителни, любопитни, умни животни. Не са кочан царевица. Да. И наистина е абсурдно да се отглеждат. Ти видя ли, то не може да се обърне теленцето. Тя е така, клетката, да, че да, то е влязло и само така може да стои. Отпред му дават храна. Това се случва, за съжаление, не само с малките телета. Преди доста години живях в Дания за около 2 години период. И една пролет си спомням защото аз си пия кафето с мляко. И на картонната опаковка на млякото имаше снимки на крави изведнъж и с обяснението, че идва празник. Елате да видите танцуващите крави, така ги наричаха. И всъщност допитах се до местни за какво става дума и посетих въпросното събитие. Това, което ми обясниха е, че от началото на есента до началото на пролета затварят кравите в клетки всичките, с идеята уж да не са навънка на студено. И понеже те са затворени толкова дълъг период, че в момента, в който ги пускат, това беше въпросното събитие, животните от радост буквално подскачаха на височина, на която аз не смятах, че изобщо крава може да скочи толкова високо. И дори в момента ме така побиват тръпки, защото това е лош спомен за мене. Предполагам, че това е част от порастването ни да разберем в какъв свят живеем и по какъв начин ние допринасяме към това нещо. Аз подписах тази петиция и приканвам във всеки един зрител да направи абсолютно същото. Може би проблемът е до някакъв
донякъде екзистенциален, ако мога така да се изразя, защото нещата опират до това дали един процес трябва да бъде максимално ефикасен или възможно най-хуманен, защото без да искам да съм циничен, но едно е, както каза Дивна, баба и дядо на село да си отглеждат 5 или 10 крабички, друго е да си голям производител, който да има, не знам, 5-10 хиляди. Няма място къде да ги се... Да, 5-10 хиляди бройки добитък, но в крайна сметка ние затова сме хора, не сме роботи и целта не трябва да е най-важното. Важно трябва да са и средствата, защото това е нещо, което ни се храни като хора, но все пак да бъдем малко разбрани. Нека да не бъдем наивни и да очакваме, че още утре тези клетки ще изчезнат, защото това ще бъде, разбира се, огромно перо за производителите, но е хубаво да има диалог и лека по лека да вървим натам. Ви трябва да има правила, а то у нас нито една институция не работи в момента, за да приеме, нали, те правят петиция. Аз се чудих къде ще внесат тази петиция и кой всъщност дали някакво законодателство трябва да се промени и всъщност как може да бъде наложен тази забрана, тъй като тя с петиция не може да бъдат забранени тези клетки. Но така е, прав и Жоро, това, което казва. Не ме интересува дали ще гледат 10 хиляди или 20 хиляди, ако няма възможност да им осигури някакво нормално съществуване и живеене на тези животни, защото това е абсолютно ненормално, абсолютно нехуманно, отвратително. Така е, Гала, така бачка... че ще гледат 2000, в зависимост от площа, която има, и могат да обитават тези животни. И това трябва да е някакво изискване. И се чуда как Европейската общност не е наложила някакви санкции за такъв тип отглеждане на животни. Ние постоянно говорим за прекомерната консумация на месо, за замърсяването, което идва точно от животновътството, от този тип животни, и се гледат все повече и повече, едем все повече и повече месо. Много лесно могат да се регулират нещата, ако имаш изискване. Ще отглеждаш толкова животни, на които можеш да осигуриш пространство да могат да живеят нормално. Да, точно така е.